Връщаме поглед сега и към социалните мрежи. С тях да се отправим към двубоя между Хебър и Берое. Сега ще видим един фотообзор на годината за Хосе Луис Ачиари. Както виждаме, различни снимки. Знаем, че това всъщност беше вторият аржентински треньор в историята на Старозагорския клуб. Първия стартира кампанията с Берое, Густаво Арагуаса. Но по различни информации, Ачиари най-вероятно има възможност и да преподпише своя договор. Няма нищо още така напълно официално. А сега футболистът на Старозагорци Федерико Санети ни показа снимка на своя домашен любимец. Постоперационна такава с фуниката, с леко клюмнало ухо. Но важното е, че очевидно операцията е минала добре и така. Една сладка кучешка усмивка, най-вероятно така е Pixar Animation Studios. Виждаме, че кучето пък може да стане, защо не е герой в някой анимационен филм. И ще завършим с една снимка на вече, можем да кажем, най-вероятно бившия футболист на Берое, но все още и там няма нищо официално. Себастиан Вия пред храм паметника Александър Невски. Появиха се немалко информации в медиите, включително и в аржентински такива, че трансферът му е в Лудогорец, е почти гарантиран, но ще видим, чакаме here we go, както се казва. Виждайки го в София, знае ли човек, Левски, ЦСКА, Славия, Локомотив София, изобщо кандидатите със сигурност ги има. Въпросът е кой от тях е готов да извади сумата, която ръководството на Зарали ще иска за подписа на Себастиан Вия.